Светлина и природа. Така художничката Милена Владимирова нарекла своята самостоятелна изложба в галерия Арусита. В нея тя събира накуп всички свои особени светещи картини. Светлината, онази без която не можем, която ни вдъхновява, дава ни нови сили, изпълва ни с живот. За нея копнеем, да я имаме повече в ежедневието си, да изпълва дните ни. Това, което съм представила в фантастично удобното за мен пространство на галерията, са няколко вида светещи графики, инсталации, светеща рециклирана хартия. Всяко нещо, което ми е минало през съзнанието, че може да бъде щадящо за природата и комбинирано с новите технологии. За съжаление, сезона не предполага захранването да бъде от фотосоларни модули, така че да бъде 100% екологична изложба, но се надявам някой ден да имам този шанс. В детството си всички сме рисували слънца на рисунките си. Какво ще стане, ако нарисувам повече от едно слънце на същата повърхност? Това се пита Милена и чрез рециклирана офис хартия и оптичен кабел твори безпир чудеса. За нея няма ограничения. Завесите от лъчи преливат ту в синьо, ту в червено, ту в бледо-розово и жълто. А една очарователна девойка се къпе във водопади от чиста енергия. Светлината се разпространява навсякъде. Така ни е устроен социалния живот, че ние не живеем в тъмни пещери, ние живеем на повърхността, наслаждаваме се на топлината и най-хубавите моменти от почивките си искаме да сме на море, да сме на открито, да имаме слънце, да имаме всичката възможна радост. Затова и моите картини са ориентирани към светлината. Милена обича естествените материали. Затова използва в творбите си пигменти от цветя, сред които нарциси, които нежно докосват фината хартия и в това тя вижда силата на растенията. А когато се нагрее от свещичката, лампата и започва да ухае на канела. Наслада за сетивата. Художничката експериментира, но не спира и да мечтае. Една моя мечта е да направя светеща икона. Въпреки че аз не съм запозната много с технологията на изработване на икони, но струва ми се, че църквите като средище на добрите традиции заслужават такъв тип красота. Може би защото Бог е светлина. Да, в крайна сметка, т.е. не в крайна, в най-началната част на Библията в Битие е написано да бъде светлина, че това били първите думи на Бог, след като били думите, после възникнала и светлината. Така че това е достатъчно сериозен стимул за всеки човек да се замисли дали ще е тъмнина, дали ще е светлина.